Това са едни от най-екстремните места на Земята, където жегата, липсата на вода, силните ветрове и огромните температурни разлики създават условия, в които оцеляването изглежда почти невъзможно, но въпреки това пустините са дом на изненадващо много живот и невероятни природни явления. Там всеки ден е битка за оцеляване. Пустините покриват около 1/5 от сушата на Земята и се срещат на почти всеки континент, включително Африка, Азия, Австралия, Северна и Южна Америка, както и в най-студените части на планетата като Антарктида. Те са едни от най-големите и разнообразни екосистеми в света. Когато хората чуят думата пустиня, обикновено си представят само пясъчни дюни, но всъщност пустините могат да бъдат горещи, студени, каменисти, скалисти, солени и дори ледени, в зависимост от климата и условията. Всяка от тях има напълно различна среда и живот. Най-голямата пустиня на Земята не е Сахара, а Антарктида, огромна ледена пустиня, където валежите са изключително редки, въздухът е много сух, а в някои райони почти не се наблюдават снеговалежи в продължение на години. Това я прави най-сухото и студено място на планетата. В някои райони дори има места, където почти не е валяло милиони години, което я прави една от най-екстремните среди на Земята. Пустините имат и скрити водни източници под повърхността, подземни води, които понякога излизат на повърхността и образуват места с вода и зеленина. Тези места са изключително важни, защото около тях се концентрира почти целият живот в пустинята, както животни, така и хора. В продължение на хиляди години те са били ключови точки за оцеляване и пътуване през най-сухите региони на Земята. Пустините не са само безжизнени и празни пространства, а в тях често се срещат и резки промени в климата. В някои региони могат да се появят внезапни дъждове, които траят много кратко, но напълно променят условията за живот. След такъв дъжд някои сухи зони буквално се съживяват за кратко време с растения и насекоми, които се появяват много бързо. Сахара е най-голямата гореща пустиня и е толкова огромна, че по площ почти се равнява на цяла Европа, като включва безкрайни пясъчни дюни, скалисти плато и огромни територии без почти никакъв живот. В някои части дори няма почти никаква растителност, освен това силните ветрове постоянно променят формата на дюните и създават огромни пясъчни бури, които могат да се виждат от космоса. В някои пустини през деня температурите могат да надхвърлят 50 градуса по Целзий, а слънчевата радиация е толкова силна, че Земята се нагрява изключително бързо, което прави движението и оцеляването много трудно. Някои повърхности се нагряват толкова, че могат да причинят изгаряния само при допир, а въздухът става почти безвлажен и изключително сух. Въпреки това през нощта температурите падат рязко, понякога с над 30-40 градуса, защото няма облаци и влага, които да задържат топлината, което превръща пустинята в напълно различна среда. Някои животни могат да оцелеят седмици без вода, като получават необходимата влага от храната си, а растения като кактусите съхраняват вода вътре в себе си за дълги периоди. В най-сухите места като Атакама може да не вали с години, но въпреки това там съществуват микроорганизми и животът продължава дори в най-суровите условия, доказвайки колко невероятна е способността на природата да се адаптира. В някои райони учените дори откриват следи от живот в почви, които изглеждат напълно безжизнени, което показва, че животът може да съществува дори в почти невъзможни условия. И ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за още по-интересни видеа.